Ка Тито, ка Хитлер и ка Наполеон, може би не ли ка Тито, ка Хитлер, човек не се рече на ва денешница. За да може човек да команда, он мора да биде, да бил у затвор, да крадел, да лаж, да се тепал. Не може човек да команда, ако не бил на гробишта, ако нема на чашичката, што се вика. А Тито беше много як човек. У време негово комунизмот се знаеше. Бела кошулка, връзката наместена, оделото тука, колата се венди, си иди топ куче, топ запали се кредит, пали вози, шибай. А сега шо? Шо сега? Некня деца дошли екскурзия, 2 милиарди му взима за мочени там на децата, мали деца толкацки, одят да се мочат, 2-3-5 милиарди му взима. Па то трябва да се убие, бе. И шо? Как ще градим държава ни? Ти да градиш... Извини. Ти, за да градиш държава, трябва да си економски як, трябва да имаш кадър за това. Ти, шо курат с гърците там, дали те признали, лете признали. Ами ти, ако имаш стручаци по Тито, даваше на всеки инженер, ще му дай чин майор. На всеки доктор му даваше чин покори. Все имаме академици, имаме инженери, имаме доктори, имаме все. А държавата зачурена тук. Па шо? И шо? Како ще тераме работите? Оно се знае не, у Шведска, економски яки, у Данско, Кина, председател точак вози, може ли сите луѓе се запосли? И шо? Како ще тераме или како ще градиме държавата тук? Гръците не признава. У време турска династия, ти си мал, това не разбираш, всеки родител кажуваше на детето, ако трябва и сам дома, кой жой, че му присуди, ако прави никой закача, како се закача, там не сме он сега, ако бил корени сега да вземе турчинката на шиптарката, за такова да фади. Немаш да така. И шо? Како ще тераме ние сега? Това пичко матър да ми пръща за това. Все трябва да се направи лом. У сградата, паркирали ще име тука и отма вземат на всеко 2 дена коли крадат или акумулатори да ми крадат. Па то трябва да се убие, бе. И шо? Как ще гради държавата? Я писмо му напишав на Чиро Григоров пред некој ден, викам, друже Чиро, ти не си от вчера. Ти си неки патешен човек. Ти си поминал и си и решето, што се вика. Немој со джамии да градиш држава, бе. Абе, дете мало, ако го однесиш, то се дете, ако го однесеш и на ваквото на маса, седни го, че те истори чорбата. Однеси го на вакво на плажа, прво че се налапа песок, после ще го гътне сапорът. И шо, как ще градим ни държава сега?